Здравейте, аз съм Роман. Днес тук съм на магистралата на булевард България, където има катастрофа. Опа. Ето я и колата. Не знам дали... О! Ето там колата, ама докато минават колите... Така... Съжалявам, но нямам такова. Не знам как да го такова. Ето там е колата. Там е колата, иначе на клипа няма да се види. Значи там колата, ето ги частите му. Ето и тук, ето го и счупената ограда. Ето и там бронираната кола. Ето го. Ето го, вече го виждате. И до скоро. Айде, чао.